Dami i gospoda, това е специален поздрав за Асен и неговата сестра Зоя. Германката вали грами на Асен, добрия Яша Зоие. Германке Яша, вие сте най-богатите. Германия ихтиман вали грами на Зоя милионерката. Тая песен правим за най-големите и за нейните душмани. Вали гърми на Зоя милионерката. Тая човека, кога те виждат сестра. Ми Зоя германката, красивен бе той душмани и перак, които ги прази хич да не вижда. Всяка майка Асен добрия не ражда. Той е вълк и единак, вязка майка. Зоя милионерката не ражда и най-красив